Здравейте, почнах вече да се дразна. Един ден с маска, друг ден без маска, трети ден 100 човека, оля ден 50 човека. Почнаха да се играят май с всички нас. Сега гледах новините и нещо вече много смешно стана. Или затварят тази страна, или я отварят и всеки да се спасява. Не боя вече, сега пак трябва да ходя с маски на всякъде, други не ще кажат, ба сваляй те маските и стави. Ти нормален ли си, бе? Това е хакер! Да фъде, ви ми... Вие видяхте ли го? Всичките са единодушни специалисти. Благодаря, Натурале Мюзик. Добре дошъл при Супер Натуралката, брато. Супер Натуралката? Братле, уникална. Айде. Не виждам някой друг да ми дава съп, защото съм бед, няма нищо. 16-year-old. Всичките са единодушни специалисти. Благодаря, Натурале Мюзик. Добре дошъл при Супер Натуралката, брато. Айде. Не виждам някой друг да ми дава съп, защото съм бед, няма нищо. Да го духат. Много добре се изразяваш. Аз нарочно така и говоря. Те се кефат на... Те и без това само народа не е възпитан сега. Те са малумни. Това думата извинявай, добър ден, децата, виждаш, ти влизаш, казваш здрасти, няма, да, ще да, ти, да. Най-много да ти отвърне, да. Ма той да поздрави и тя, да каже довижда. Но това горка жена, тя е същия дявол, бе, бат. Ти, това е същия изрод като него, бе. Съжалявам, бата, ама е точно така, смисъл, мога да видиш как седиш съска от това. Смисъл, много е, това е тежка злост, бате. Много добре, вика, се изразяваш. Ти нормален ли си, бе, батко? Смисъл, съществуването на това, това баба му ли не, това е леля му. Да не, на мене да, но на друг се едно е стъкло. Не, вярно, неземни са. Жената е брутална, много по-зле от натурала. Между другото, тя много, много крайна е тази жена. Нали, тя го е възпитава. Чакай малко, това майка му ли е? Или е леля му? Това май е лелчето, нали? Монка, кажи бе мен. Няма как да обясниш някой, защото е беден, това е малумно. Няма как да обидиш някой, защото е беден. Братле, той е абсолютно същия, смисъл, леля му, лелчето, а, ясно. Майка му е на 90. What? Не може да е на 90 години майка му. Поради проста причина, че той е на 40 примерно. Питание, нула, всички нула, нула, да сабскрайбвате, айде. Нула. По 2 лева тук сте 100 човека, да направи аз 200 лева. Нека съм печен, тай 2 лева, букук. И след това ще ми кажеш, че този човек е нормален. Бате, кажи, нормално ли е жена ти да се изнесе, докато си в командировка? В командировка ли? Така. И му вика... Командировка и да скъсате по телефона. Не е нормално. Това жена ти ли го е направил? Той има две фирми и вика, че изкарва по 4000. Какви две фирми има, бе, братле? Баща му, allegedly, е първия частен детектив и един wannabe рокер. Възрастен човек на 60 на години човек и едно време е седял на масата с мутрите и затова този си мисли, че е фанал Господа за шлифера, братле. Какви 4000 лева, какви фирми, бе, брато? Човека не е добре психически, бе, бате. Какви фирми, какво ви боле, бе? На стари лаври седим и се таковаме това, че баща му бил едва ли не първия частен детектив. Той реално може да е бил първия, ама то няма нищо общо с баща си, защото оня пичага, баща му, на супернатуралката, между другото, е 10 пъти по-такъв. Същата 5 дена съм шок и потрес. Как си в командировка? Командировка си, жена ти се изнесва. Ма женати, женати или? Говорят за бившата жена на натурала. Каква бивша жена на натурала, е? Той беше с дука и тигъра, събраха, гледали го. Не мен, в смисъл избягвам да... Реално до там стигнахме, че хората снимат вилари канат ето това чудовище, братле, на стримовете. В смисъл, за какво говориме? Представи си, братле, да си причиниш да го докараш да ти говори в стрима, братле. След това...
селата имал граница, брат. Някакво аргументираме. Жена ми, приятелката ми, деца ми бая време заедно. Монка, тя нормална ли? 45. Той се кефи, да. Боже мили, боже. Натурала разказва, че баща му бил много богат, даже се беше изказал да го духат бедните. Тигъра събра 700 вилъра. И какво като е събрал 700 вилъра, пичо? Вие осъзнавате ли как... Няма значение, бе, чат. Мисъл, много... Много сте плитки, бе, чат. Какво като има вилъри, бе, брат? Аз седа буквално пия бира, брат, имам 400 човека. Ако седа и почне и правя някакви други... Какво значение има? Какво значение има, чат? Факта е, че в България, братле, всеки прави това нещо, което правя аз в момента, но не един път седмицата, всеки ден. И живееме с неква нагласа, че сме някакви, бата. Това е абсолютно патетик. Това е много зле, човек. Много зле. Пусни Тарков и гледай 150. Ама, какво е значението на това колко са 150, бе, мен? В смисъл, ей, това ме дразни, човек. Какво е значението колко хора имам аз на стрима? Ти ли живееш с моите пари, бе, копале? Мисъл, what the fuck, бе, мен? И като има 700 човека, колко съба имаме, братле? Колко? 120! Колко, бебате? Колко са, бебате? Добре, че живееме при мама! Колко са? Тебе и смешниците, братле! Колко са, аре, колко са? Аз съм чил, просто се нервирам на това, че има някои хора, дето нямат мозък, разбираш? Важното е контента, а не вилърите, бате! Ти луд ли си, бе, копале? Яйкс, мен! Воймон, благодаря ти за тия 6 месеца, мен. Единият, дето стримва 1000, има 1000 съба. Сигурен съм, мен. Няма ли да изнасяме дърмовете? Дука каза, че правя по 300 съба на месец. Кое, в Twitch? Окей, okay. А ти колко имаш? Колкото имам. Достатъчно, че да си взема микрофон за трибона и такова, да си живея добре, да пътувам където искам, да правя каквото искам, да дам тая година около 8 бона за апгрейд общо на компа си, само от джобчето си, от пенсията на баба ми се, извинявам се, достатъчно пари е мъртле. Просто това не го казвам за да се изфукам, а ви го казвам, защото трябва малко да се замислите, че това колко вилъри имаш няма никакво значение, чат. Малко се упомнете. Защото е супер смешно това цялото нещо, бой. Много е смешно, брадър мен. Замислете се, отворете чакрите. Баровец. Не, не съм баровец, бате. 7 години това правя. Не е баровец. Битка с аутизма е това. Holy mother of Jesus. Ваймон, благодаря ти, мен. Тежко е. Това да се фукаш с пари е най-малумното нещо, но това да седиш и да говориш кой колко вилър има, това е по-тъпо от това няма, човек. Защото истината е, че това колко пари имаш си е твоя работа. Но това с вилърите, вилършипа е най-useless стата, както го каза някой по-нагоре. Морфина. Няма значение колко вилъри имаш. Какъв е смисъл да имаш 1000 вилъра и да вземаш по 100 лева на месец? Абсолютно, аз това се опитам да обясня, че хората с многото вилъри... Изчакайте хората да се отекват, изчакайте малко. Всеки може да прави да гледа на торала да има вилъри, братле. Въпросът е какво правим друго и колко имаме тогава. Защото ако махнем всичките натурали и неща, братле, сме трима човека, които имаме над някакви и трендващите, смисъл хората, които за 6 месеца държат примерно 500 човека. И сега като умре тренда с ролплея, защото той започва да замира тежко, и хората, които бяха с 2000 човека с по 500 сега, ще видите как изведнъж ще се открие някакъв нов тренд и ще го налапа тежко. Аз лично се гордея с това, че мога да играя Тарков на 100, 150, на 200 човека и на колкото събате. Защото друг човек не мога да го направи. Оттам нататък аз за себе си, това ми е кеф да го правя и го правя така. Мога ли да имам 400 човека, които да седат и да ми спамат в чата? Както виждате, мога, бате. Готино ли? Ами не, все тая. Защото аз половината от съобщенията не мога да ги прочита. Така или иначе. Некои... Ти не виждаш да умира арапито. Окей. Идват и казват, Крис, няма ли...
Идеята беше, че аз не трябва да споря с такива дебили като тебе, менче. Ой, лекше, мама. Просто седи и ти обяснявам някакви неща. Ти ако имаш мозък, ще ги разбереш. Ако нямаш мозък, бате, по кой се шиеш и това е. Това е. Виж Дискорда или Фейсбука? Дискорда го гледам. Няма нищо в Дискорда. Нищо няма в Дискорда ми. Не знам какво ми кажа да видя в Дискорда си. Viewer аккаунт има единствено някакъв импакт относно... Viewer аккаунта има импакт, ако мога да конвъртнеш 50% от вилърите или 60% в събове. Ако не мога да ги конвъртнеш, защото си българин, какъв е смисъла да имаш вилъри? Перси има RP 1500 вилъра. Знам. Много хора имат по 600 вилъра в 5 часа сутринта без никой да пише. Абсолютно сигурен съм. Наистина, много хора са така. Аз много се радвам. Бойс... Не ме разбирате. Правилно. Че всеки още си седят с по 1000 човека. Знаеш ли колко от тия 1000 човека са реални, моето момче? Само това ще те попитам. И до тука. Знаеш ли колко от тях са реални? Брадър, нямате никаква идея... Нямате никаква идея за какво става въпрос, чат. Когато чата ти се движи с едно си с 20 човека, си с 500, братле, имаш ботове. До тука. До тука. Край. Единственият с реални вилъри е Карло от ролплеерите. Абсолютно. Той е с реални фолуъри. 20 000 преди 3 месеца. На един ден. Много реални са. Знам. Знаеш ли колко реални са, братле? Аз ги гледам. Те са яко реални всичките. Братле, като ги фанеш... И като ги... Брато, абсолютно жалка е сцената, брат. Жалка е. Гнусно ме е, че се намирам в тая такова, мен. Holy mother of... Лебронката е легит. Бате, не знам кой е легит. Само ти казвам, че бройките, които имат стримарите в България, са надути, братле, повече от цените в магазина до нас. А кой е легит и кой не е легит, няма да коментирам. Вюбота... Е много страшно нещо. Но вюбота пари не прави. Това ще кажа. До тука, продължаваме. Вюбота, бойс, пари не прави. Каква е целта? Ами когато имаш ботове, излизаш нагоре в директорията. И когато си нагоре в директорията, хора като някои от повечето хора в чата ми в момента, не повечето, да не ви обиждам, но... И 40% от случайните хора, които са ми в чата, които в момента са тук, защото виждат тоя отис на екрана ми, нали? Тези хора отиват в този стрим и започват. Буквално това се случва в България, бат. Та така. Има англичани, които имат по 70 вилъри и взимат по няколко хиляди от Twitch. Не знам дали знаят хората. Гаджето. Ето тази мацка. Напиши... чакай само секунда. Сега ще видите за какво става въпрос. Така. Ето това момиче. Това момиче, тя се казва Viperus. Тази мацка е гадже, казва се Сидни, има 28 000 фолуъра. Това момиче има по 116 views на стрима си. Не си показва циците. Гадже е на един пичага, от който е приближен на това. Който е приближен на, как се казваше, бе? На 100 Thieves. То от The Mob. Няма значение, няма да ви обяснявам дълго и широко. Мацката не крие връзката с пичагата за събо или нещо такова. Мацката има 8000 съба. Със средно 70 вилъра.
Замислете се малко. В смисъл, let that sink in, boys. Let that sink in, boys. 7000 съба. How many? Yep. 7000 съб. Да, yep, yep. Ето. Така, ако си е качила всичките емоти, не си е качила даже всичките емоти. Погледнете. Това е community, boys. Когато искаш стримърът ти да успее, брадър мен. Не казвам, че вие не сте, напротив. Брадър, тук говорим за да си ебе мамата, това е всеки месец, брат, симпс. Ми не знам дали е симп, тя открито си има приятел и никой няма такова. Просто казвам, не дейте да гледате вилърите, чат. Бъдете хора и не гледайте в чуждото. Брат Русев направи 1000 и повече съба за един месец, как става, а не прави нищо. Защо трябва... Искате да ви обяснявам, ли? Искате да ви обяснявам, ли? Окей. Окей. Добре. Искате ли да ви обясня как стават? Само секунда. Русев, първо Миро, нали? Така, Чичо Миро, братле. Първо няма как да... So, има едно нещо наречено reach в Instagram и в Twitter, boys. Секунда. Това нещо, което има Миро, което повечето от вас нямаме, е, че Миро има reach. Искам да ви покажа нещо и да се замислите. Миро има 1,2 милиона фолоуера, брат. В Инстаграм. Може ли да разберете какъв инфлуенсът? Смисъл, Миро, братле, го боли фара. Разбираш, има 700 000 последователя в Твитър, брат. Миро няма някакви нон-стоп реклами в Инстаграма си. На такъв профил плащат десетки хиляди долари. Десетки хиляди долари за един пост. Нямате си и на идея за какво става въпрос. Мисъл, Миро, братле, да не кажа, че е милионер, много готин е и ми направи уникално впечатление, че не е някакъв надут пуяк, братле. А ако беше с нашото мислене тука, той може да е толкова надут, колкото си иска, бате, защото че ни купи, че ни продаде два пъти, бате. Боли го фара. Човека, бата, е self-made fucking милионер. Е така. Това е. Да. И е изключително интелигентен и умен, братле. Евала му правя на този човек. Защото аз си мислех, че е някакъв пълен дебил, защото не съм го гледал никога в кетча. И когато за първ път някой ми каза хосни го, хосна го, загледах се, той е гениален, братле. Мисъл, той е изключително лайкабъл като човек. Той е изключително приятен за слушане. Няма нужда да седиш и да правиш драма, да гледаш натурал или каквото иде. Стрима, за да продължи дълго време, стрима ти, правиш следното нещо. Пускаш си стрима, играеш каквото играеш, благодаря ви, че гледахте, спираш. Само в България го има това, че всеки се опитва да one-upне другия и се опитваме да правим контент. Такъв, нали, чужбина го има, но в България го правим за малко пари. И след това ме питате защо не играе Еди какво си, ролплея, играе Тарков. Защото това да си част от всичките дебили, които правят едно и също, с целта да станат много богати и известни, то не става така. Става с това да си себе си и да си не автентичен, ами да си, как да кажа, уникален в това, което правиш. Ролплея в България е ужасяващо скучен. И няма нужда да се съгласявате с мене. Изключително зле е, когато го сравниш с всичко друго. Но ролплея е толкова харесван от всички контент криейтъри, защото ролплея е лесен. Щом вие, повечето от вас се интересуват от вюъри, от бройка, вие сте идеалната публика за ролплей. Защото IQ-то на човека, който има еди какво си, просто няма да го коментираме.
Zen Master го гледат 1700, не знам какво лафиш за ViewBot. Аз не съм назовал имена. Надявам се дълги години да ги съпортват тия хора. Но това ти го казвам, менче. Никога не дейте да се хващате на One Trick понитата, които излизат от някъде, защото откакто започнало, както започнало, така и приключило. Само това ще кажа. Живи и здрави да са. Виждал съм го последните 7 години това нещо. Вижда се сега, ако сте толкова болни фенове на някой евала, аз ви казвам как се случват нещата. Надявам се след 1-2-3 години с тия богати стримъри да се видиме пак на Twitch.com.